Призиви за оставката на президент Александър Вучич отново прозвучаха в сръбската столица Белград. Хиляди протестиращи се събраха за седма поредна седмица. Първоначално демонстрациите започнаха след две последователни масови стрелби в началото на май, като хората обвиниха правителството, че насърчава културата на насилие. Сръбският народ излезе на улицата за седми път с едни и същи искания. На първо място оставка на министъра на вътрешните работи. Също така оставка на директора на Агенцията за национална сигурност. Те искат две телевизионни мрежи да загубят лицензите си, защото насърчават насилието в Сърбия. Този път, освен в столицата Белград, протести Сърбия срещу насилието имаше и в други градове, като Нови Сад, Ниш и Крагуевац. For Euronews, Maja Popović from Belgrade.